Чего ти си намирал отбор, па после, нали? Ние си говорим по съвсем различен начин, който на други хора може да се втори странен, но когато имаш приятелство с някой толкова дълго време, се поздравяваш и си говориш по различен начин, колкото други хора си се представят, така че... Господин Барбатов, казвате, че с тази диплома може да бъдете управленец. Това означава ли, че е стъпка, може би един ден да застанете начало на българския футболен съюз? Аз мога да бъда и министър с тази диплома. Нали? Трябва да се целиме високо, така че всичко за времето си сега се още играе в футбол. Тоест ще играе в футбол. Впоследствие ще видя какво ще решавам, но аз така се опитвам паралелно да правя всичките неща. Ще бъда на 37 години до година, така че лека по лека приключвам с футбола и впоследствие инструментите, които имам, в случая моята диплома, ще ми помогне, ако реша да занимавам с управление на, нали, което ти каза, или пък мога да искам да съм министър, нали? Така че ще видим всичко с времето си. Нужна ли е ти помощта на Барбатов, за да се занимава с това, което иска? Нужно е, разбира се. Нужно е, да, аз мога и без нея, най-вероятно, но няма да е, как се казва, 100% така изпълнено всичко. Няма като се погледна в огледалото и ще бъде, бе, нали, нещо не е както трябва, но в момента всичко си е по местата. Тук си на мача за Стоичков, само след два дена ще играеш пред пълни трибуни. Да, отивам да тренирам сега, нали, да се подготвя, нали, за мача, който ще бъде интересен. Надявам се, както последния път и на неговия мач, и на моя мач, ще дойдат хора, ще забавляваме. Да, няма да е мач от стандартите на Шампионската лига, но пак ще са хора, които сме играли в футбол, познават и ще се позабавлявам. След мача с Фиго, чухте ли се? Тоест, вие сте се чули, ама месеци по-късно казахте ли си, бе, да, имаше смисъл, помогнахме, събрахме, видяхме се, още... Сега няма да се чуваме всеки ден, нали? Всеки си има ангажименти. Сега няма да кажа, че си пиеме кафето и сме първи приятели, нали? Въпросът е, че свършихме нещо, което беше полезно за много деца. Стадиона го напълнихме, след това се видяхме, написахме SMS последствие, че, нали, благодаря за това, което свършихме. За в бъдеще, ако има някакви подобни изяви и неща, които трябва да се вършат, примерно от негова страна или пък от моя, може да разчита, тъй като го правим за кауза, която си заслужава. Беше загатнато, че ще запиши магистърска степен. Как ще комбинираш това с футбола в Индия или тя ще бъде забавена леко? Сега не мога да ти отговоря, но, нали, всеки се движи според неговия си часовник. Нека първо видя какво ще се случи с това предизвикателство, което поемам, да се подготвя. Нали, в тези 5 месеца най-вероятно ще бъде единствено футбол в главата ми, да се представя добре, нали, да оправдая очакванията на хората, на треньора най-вече. И в последствие вече другите неща ще се наредят, както се нареди и тази диплома. Каза, че още обичаш футбола. Може ли след приключението Индия да те видим още веднъж на български стадиони в Първа лига? Нищо не е изключено. Нищо не е изключено, тъй като наистина любовта към футбола, едно време си мислех, че как да се израза, ще играя в чужбина, ще играя в мачета, след мачета вече надолу, нали, няма нужда, няма смисъл да играеш, отказваш се, някакви такива детски неща са минали през главата, но в последствие виждаш, че трудно мога да се откажеш, защото един път откажеш и се няма връщане след това. Така че колкото мога ще играя, нищо не е изключено за момента, но нека първо видя как ще мине това и как се чувствам след това, нали, ако наистина не ми се получат нещата, дори там, може би няма да има смисъл да продължавам. Какво ще бъдеш доволен след 5 месеца в Индия? На отбелязани голове, на спечелени точки, на нови приятелства и контакти. Какво, като си дойдеш в България, ще кажеш, имаше смисъл и... Това всичко, което каза. Сега, разбира се, имам предвид годините, които съм вече, не съм играл повече от една година, но се надявам подготовката, която ни е някъде около месец, да ни е достатъчно не само на мен, на момчетата, да, така, да се подготвиме. И лично за мен, разбира се, головете, играта, вече дори не се виждам аз като нападател, тъй като, нали, никога не съм бил толкова бърз. Впоследствие вече и скоростта намалява още повече, но в главата си продължавам да съм много бърз с решенията. Говорих с треньора, пак ще говорим. Нали, важно е за мен да оправдая неговите очаквания. На отбора най-вече два пъти губят финал, така че третия път мога да има на късмет. За какво загатваш? Не се виждам вече като нападател. Халф, организатор на играта, развиваш и повече ме влече да давам изява на младите момчета, нали, да вкарват голове, да след това да ги чакат за интервюта, да говорят, пак аз да минавам отстрани. Нали. Мина ми времето вече, дадох достатъчно интервюта. Когато има какво да кажа, да, но в случая отивам за да популяризираме и футбола там, защото това е четвъртата година, които играят футбол. Те са съвсем в началото и мисля, че имат място за развитие на футболна основа. Много коректна е фондацията. Има неща, на които работиме, но тъй като познавам себе си, познавам и директорката на фондацията, максималисти, и сигурно ще искам нещо да надминаме последното, което направихме, че е трудно да го направим, но пък направихме последния матч, който доста хора съмняваха, така че ще видим. Добре, благодаря.